В заключение само ще кажа отново, участниците ще направят формата. Разбирате ли, ние с нашето отношение към играта, с нашето отношение към хората, които са дошли да играят в играта. Защото ако мога да дам такъв пример, ние отидем като един отбор на едно място, където се очаква да има други отбори и те не се ебат, нали, целият труд, който сме положили, олеква във въздуха. Точно тези неща ние няма да ги толерираме, пак повтарям. Извинявам се, ако съм прекалявам с това вметване, защото за мен това е един от основните фактори, където стартират всички недоволства при организирането на игри. Не говорим само за пейнтбол. По принцип, организацията в България, всеки с наглас, че в България нещо, ако е обявено да започне в един час, то няма да започне в този час. Ние това нещо трябва да променим. Естествено, всичко това, което сега ви казвам, са думи. Нали? Доста суха материя и когато с екипа обсъждахме по какъв начин да ви презентираме по-добре всичко това и да може да ви въведем по-лесно в формата, така възникна една идея да направим едно видео, в което да филмираме един ден по нашите представи как евентуално ще протича една игра от Мюсин Видео. Надяваме се да приемете да изгледаме това видео сега заедно и да приемете с снисходение нашите участия в него, защото все пак е само пейнтболисти. И то не е добри. Така че веднага след като приключим с видеото, ще се радвам да продължим. Браво! Значи ние до сега някак се бъдем. Само може нещо да кажа. Пацо най-добър актьор. Поздравление, Пламен. Защото не мога да се забравяхме докато сме Пламен на 10 гласа. Беше много готино. Ще бъде полезно на гледане. Аз ще сега няколко път споменахме, че ние няма да ви казваме как да играете Мюсин. Това в че трябва да ви убедил. Значи, това е по-скоро как да не играете Мюсин. Виждате го, ние не можем да ви научим на нещо, което ние не знаем. Филмчето идва да покаже няколко основни права и аз ми се иска да акцентирам на тия, защото точно в тези моменти филмчето може да се разделят, или поне при мен се разделят на три. Значи има едни неща, които сме виждали, има едни неща, които са абсурдни и има едни неща, които са нови. Айде да казвам абсурдните бяха, ще ви кажа новите неща. Сега ще ги споменавам така, както бяхме самото филмче. Първото ново нещо, това е палатката. Тая палатка, целта е да бъде символ на щаба на тази мисионар. Идеята на тази палатка е това да е повтарящ елемент във всяка игра. Тая палатка, в нея ще бъде човекът, който ще извършва регистрацията и когато ще извършва регистрацията, но нейната цел е да направи този кръг разпознаваем и да ви вкара в един момент, значи отивайки на терена, ние вече не търсиме къде да се запишем, как ще потече така нататък. Имаме един процес, който се случи всеки път по един и същи начин. Минавате през тази палатка. Видите ли тази палатка? Знаете, че видяхме вече, но нямаше никой. Защото няма игра. Значи, когато няма игра, тя изглежда. Тя сега в момента само е переме. Нали, защото видяхме, че вали и решихме да изкараме да се изплакне. Но по принцип идеята е, че видите ли тази палатка, вие вече знаете какво ви чака. Смисъл нещо, което знаете какво е. Това е идеята на това. Извинявай. Да. Палатката е както пункт за регистрация, така и за връзка за проверка на данни и изпращане после на тия данни, които вие ще направите по време на игра. Но важно, има и лоша новина всъщност. Отивайки в тази палатка, вие трябва да сте готови. Значи правилата относно това как трябва да изглеждате готови, те са елементарни, нали? Но така ли ще трябва да се приключи, защото тази палатка само ще удостовери дали вие покривате тези условия. Тия условия, не споменах вече екипировка. Какво се има в предвид? Значи много се говореше за това, разискваното беше за камуфлажите. Дали всички ще бъдат, трябва да бъдат с едни и същи, дали ще бъдат една и съща. Аз се всеявам като гледам това. Искам да слушам Анатолий. Може ли реално погледнато да не го... Да, вие ги помните нещата, те няма смисъл.
нямаме вариант да ги визуализираме, но така или иначе, тази екипировка, пак ви казвам, ние нямаме такива неща в предвид. Идеята е да бъдат, примерно, точно за дрехите да кажем. Няма значение за нас какви дрехи ще бъдат да играят, важното е за нас те да бъдат пожелани военни, нали, най-добре. Но достатъчно те да бъдат тъмни или с камуфлажни цветове, защото все пак е изпълнено едно такова условие, нали, идваме да играем една военна симулация. Ние не искаме да пречим на вас да играете с цветни или шарени дрехи или не ги мразим или нещо такова. Мисълта ми не е стремежа да поедисаме целия свят камуфлажа. Идеята е хората, които са отишли и очакват точно това преживяване, да го получат. И вие да се образите с тях, че те искат точно това нещо, нали? Една военна симулация. Сега аз самите дрехи са ви ясни, имаше едни нашивки, които видяхте, може би на тях да се спра по-точно. Естествено аз тях няма как да ги покажем. Няма как да ви ги обясня всичките, най-добре да ги покажем. Там ще видите един човек от разузнаването. Те да има английски intelligence и трябва да се сети сам човек. Аз нямам нищо общо с ортопода. Алексей Петров. Значи виждала съм личната карта, там снимам по същия начин. Значи това е Венко. Венко, много се радвам, че си сред нас. Защо го издаде, бе? Ние не сме го знаем. Сега, пак казвам, не всички други неща са пожелани, но какви са задължителните елементи на екипировка? Първият задължителен елемент е тази нашивка на лигата. Тази нашивка на лигата, освен че демонстрира, че вие сте активен член, тя демонстрира едно своеобразно съгласие с тия правила за безопасност, които ние сме систематизирали. Пак казвам, те ще се награждат за напред, но така или иначе това показва. Извиняй, отидете там също прозоря такова. Добре. Ето тук е достатъчно интересно. Аз виждам. Така, следващото нещо, това е този ранг. Сега, идеята на ранговете не е тия, дето имат тук линейки, да кажат тия нямат линейки и да пратят си оплата. Идеята на тия рангове, те се дават изцяло на база на това дали си е играл човека в самата лига, дали е изпълнявал задачите, които трябва да изпълнява, така че те символизират само опит. И виждайки повече чертички, се надяваме хората, които имат по-малко, да изслушат по-търпеливо тези повече чертички, вече какво ще решат там нататък си е абсолютно техен. Това те пак ви казвам са си лично за вас и в никакъв случай за някакви репресии към другите, които нямат. От другата страна можем да видим всъщност този call който е, показва всъщност този задължителен ник, който ще има всеки един играч. Вие си го избирате вие, ние ще ви изработим такива лентички, вие също може да си изработите. Идеята на този, това е, че вие излизате от анонимност. Значи при един спорен момент или при дадено предложение, ние не можем да изписал Венко, защото знаем, че изглежда така. Когато има много хора, които изглеждат така, не можем да ги познаем и за чисто от организационна гледна точка ние е хубаво да можем да знаем с какъв, кой човек среща седи и да можем да вземем съответните кажете все пак от коя държава сте и така нататък, защото едно от нещата, които е залегнал в този формат, в момента ние го работим така, че той да бъде в един момент, надяваме се много скоро, имаме някакви надежди и съответните отговори да бъде международно. Оттам нататък, пак ви казвам, дрехи, екипировка, те ще ми носят допълнителни точки. Тия точки, сега няма да знаете точно как се струпат, идеята е, че тия точки никога няма да, една пълна екипировка никога няма да може да компенсира абсолютната липса на изпълнение и на умение на задача. Но при равни резултати те ще дават значение. И те ще помагат за точно определени набирания на това. Нека много да станеш. Веко, браво!